GTA се отказах въобще да задобрявам още, защото... Защото не можеш. Достигна си границата. Как? Компютъра я достигна. Тамън се научи да се състезавам и компютъра после за половин година беше кенеф. И не може дори да вляза в играта. По принцип се къпя след клипа, но този път се наложи да се изкъпя преди клипа и в момента косата ми изглежда като да не казвам какво. Супермен. Не, като някакво пухче. В смисъл няма никаква форма. Чакай, Турбо, как мина там? Вместо джицък на хеф. То скочи от... Оооо, той гараж се отваря. Не, да, прилична гаражка от Хаус Слипър. Матразо ли е къщата, какво е? Ей, наистина. Все едно в Хаус Слипъра. Дай да затвори монстъра тука. Ела сега, ВЦ. Чакай, че тук има hard times да качиш. Искам ти покажа едно място. Идваш ли? Е, за теб съм. Как, гледай какво държа в ръката си. Граната. Добре, ела сега тука. Влизай вътре. А, защо? А, ще пропаднеш под мапа, не бой се. Не, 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 влизай вътре, спокойно. Стой. Това не ми харесва. Не, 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 не. Не бе, стой бе! Монстъре! Какво е това C4 в ръката? Чакай, стой! Монстъра е, слез ми от главата! Как бе, да се... Не, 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 стой, я, излезте, излезте, излезте. Бягай, бягай! Излезте, не C4, трябваше да е граната. Бягайте оттам. А, трябваше да е граната. Да, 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 елате сега тук. Ще станеш, ще... А, телепортна ме отвън. А, what? Не можем да умрем, не дей, не дей да излизаш оттам. Не излязах, паднах вътре и ме бъгни и ме телепортна отвън. Наборихте ме. Това е защитно място, еха. Стига си гърмяло, искам да изляза, моля те. Ох, не. Ау. Излеза. Това колата на монстра ли е? Да. Няма да чакам 5 минути да се... да ми я върнат. Не ми слагайте цечи. Давай. Не ми гърми колата. Не! Кво ме... кво следят и дебнат? Турбо! Ще те убия! Не дей! Ще те убия! Айде, две звезди, защото Симеон я иска! Ех, твоята! Бате, това няма ли да го уволнят вече? Или да му умре бизнеса? Опа! Абе, ти колата ли ще ми риташ, бе? Колата ли ще ми риташ, бе? Удари! Не, подгони ме, полиция! И бе! Чай, ще звънна. Стой! Не ме убивай, ще звъня на Лестър! Абе, Лестър, защо не ми вдига? Щото не те харесва. Не! Ужас! С богом живот! Стойте, стойте, стой, е сега идвам, е сега идвам. Няма да дойде скоро. Абе, той си купил светещи обувки. Здравейте, аз съм Шарохи X, мене Монстъра и Турбо и днес ще правим тунинг предизвикателство. Знаете правилата, те са много прости, имаме 5 минути да открием автомобил, който ще тунинговаме, като нямаме право да използваме нашите като помощни, така че каквото си намериме, това ще караме докато открием точният автомобил. Ох, спри! Мале! Обърна ме! Да, решил е да използва пожарна. Ох! 3, 2, 1, газ! 5 минути! Аз намерих колата. А, толкова бързо? Турбо, не! Ех ти, гад маза, трябваше да ме удариш. Ела тука, сега ще ти намерят все още кола и ще те размажа. Добре, какво да взема аз? Освен ето това нещо. Да. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Чули го? Много добра да. Форма. Уникална е. Кой каквото взел, взел? Това тук. Ще Ей, защо не съм го видял това, бе? Кога се появи?
Не, аз оттам това... минах, не е весело. Аз оттам минах и го нямаше, сега се спауна. Значи щях да го взема. И аз щях да го взема. Монстъре! Няма да има кола. Монстъре няма да има кола. Карам си като зомби. Въобще не забелязах, че съм до бензиностанция. Нека ма набичи ми колата. Човек как ми бъгна. Така, аз направо ще си я тунговам за мен си, ще си я запазя. Двигателят на макс. От това нещо не се нуждаем. Клаксонът няма да го сменявам. Лайтс задължително. Неони. Ще му добавим, но по-късно. Първо искам да избера и цвета. Така, правим застраховка задължително. И сега е време да я препоядисаме. Цветът ми ще бъде малко странен, но какво от това? И отгоре с Ice White таван. Това ще изглежда добре. И да добавиме крил емблемата на Illuminati. Сваляме окачването надолу. Трансмисия спортна, естествено. Добавяме и турбо. Гумите са от голямо значение. Избрах ето тези джанти. Сега да добавим и дизайн на гумитето така. Прозорците ги затъмняваме. Време е да си изберем и неона. Оооо! Прекрасно! Моята кола е завършена. Аз съм отвън и колата ми изглежда наистина впечатляващо. Добре, ма да ме вземеш. Оооо, напред-назад монстра, да не ви е такси, бе. Е, такси си! Абсолютно такси. Ма не ми плащате. Една по една ли ще ги отваряш? Да, и така ще ги отворя. Ще те отворя, а ще те удара. Добре, аз бягам от монстъра, не искам да му отваря мен. Хора, това са трите автомобила след тунинг. Ще започнем с разглеждането на колата на монстъра. Охо, имаме страхотен двигател. Цветът е син. Вътре имаме червени седалки и втори цвят. Бебешко синьо, ако не се лъжа. Не, ултра блю. Добре, близо бях. Багажника няма какво да го гледаме. Джантите ми харесват. И като цяло доста хубав спортен автомобил. Минаваме към моята кола, която е класическа. Вие вече видяхте как я тунинговах. Ето го и двигателчето. Прилично, не е никак зле. И идваме до голфчето на турбо, което е с един... Не, от тази гледна точка, е от тук. Добре, идвам от тук. Цветът му е доста интересен. Погледнете как изглежда от тук, а пък като се преместим, ето така, и той се променя. В принцип това е невъзможен цвят. Няма да, добре, че ти знаеш да бъгваш играта. Като втори цвят е избрал розов. Джантите също са лилави май? Да. Така, секунда да извадя фенерче. Виж, неона е оранжев. Така, вадим фенерче, да, тъмно лилави джанти. Я да видим вътре какво има. Охо, Кока-Кола. Браво, браво. Отвори капака, моля, за да видя какво има. Никога не изневеряваме на колата. Честно казано, твоят двигател изглежда най-зле. Много обикновен, без детайли и заслужава един тупаник. Така, хора, сега вече всичко зависи от вас. Вие решете кой автомобил е най-як. Но преди да свършим, има едно друго нещо, което трябва да направим. Да си измислим имена на колите. Започваме с Бай Монстъра. Абе. Не бе! Не мините колата! Аз вече съм готов със своето име, но... Чакай, как ще е пръст? Синьото чудовище, не знам. Добре, Монстъра и неговата трошка синьото чудовище. Моето бебче ще се казва... Розовата пантера, а на турбо какво ще бъде? Монстре, я слез оттам, сега ще припаднеш. Аз ще кръста колата си на една известна песен на Принц, която се нарича Purple Rain. Добре. Сега, че лилавия дъжд, Purple Rain. Ами, готови сме с имената. Разтърай го това тук! Не! Мали! Ставай! Айде, стига бе, беден съм.
Е, вижте коя кола оцеля. Нищо, че бури. Дали оцеля? Ооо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 о. Не ме стреляй хеликоптера ми, чупи стеклата. Не, дей ме! Так му стрелнах и трубо ме уби. О! О! Дай монстър, давай да се тръгваме! Качвай се! Качвам се! Трубо, ела да пием шампанско. Така, Турбо, добре дошъл на борда. След като свършим работата за днес, е време да отворим шампанското. Така. Айде. Сипвам си. Не, го само на себе си си сипа. Опала! Мудри! Ох, какви сте ми сладки там отзад. Турбо, защо отвори вратата? Трябва подобаващо да завършим. Не, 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 не. Какво ще правиш? Ми гледай напред. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!